Има болести, които засягат генната структура на хората. Интересното обаче, че не всяка полова клетка е засегната от тази генетична промяна. Когато двойки с такъв проблем зачеват по биологичен начин, няма как да избере здравата яйцеклетка, да избере здрав условно, да кажа, сперматозоид. Слава Богу, съществува технология, която може да го прави това. С промяната в правилника се дава възможност на хора с двойки с генетични проблеми да могат да минат през тази процедура с една добра гаранция за да се здобият тези хора с детенце без генетичен проблем. Една от генералните промени, госпожо Янева, на която пък вие сте мотор, е възможността жени с онкологични заболявания също да се ползват от обществени средства за този тип процедури. Тук беше много важно да бъде строго чисто медицински дефинирано това кои жени при какви условия могат да ползват тази технология. Работната група с нейните медицински експерти, ако позволите мое лично мнение като лекар, постигнаха много, много добър резултат, което ще даде възможност на дами с определен тип онкологични заболявания също да ползват този тип процедура. Друга хубава новина е, при предишния път, когато представях промяната в постановлението за фонда, мисля, тогава изясних, има група жени, които не отговарят на стимулацията. Една скъпа част от тази процедура са медикаменти, които са химически, изкуствено получени полови хормони, които да накарат яйчници да произведат повече яйцеклетки от нормалното. Има жени, които не отговарят на тази стимулация, т.е. те акумулират само негативните ефекти на този тип медикаменти. Сега промяната в правилника позволява тези жени, които не отговарят на стимулация, да минат през 4 процедури на взимане на имплантация на яйцеклетки, като тези 4 процедури са горе-долу на цената на една цяла пълна процедура с стимулация. Тоест 4 нестимулирани цикъла една жена може да ползва, да направи 4 опита с обществени средства. Увеличаването на средствата за финансиране на този тип дейност със сигурност ще съкрати сроковете за чакане, което това го обсъщахме и предишния път. Не на последно място правим промяна, на която държаха много неправителствени организации с пълно право. Сега на сайта на Центъра по асистирана репродукция ще бъдат предоставени данните за успеваемостта на отделните центрове. Успеваемост има различни критерии за успеваемост, но всъщност клинично доказана бременност е най-сигурният критерий за това, че процедурата инвитро е минала успешно. Предстои сега като план работна група в малко по-различен състав да преработи стандарта по асистирана продукция. Това е с наредба на министъра Става. Тази работна група започва работа, али да не кажа тези дни или утре, но съвсем скоро. По отношение на критериите за включване в инвитро процедура на пациенти с онкологични заболявания, възрастта е лимитирана до 35 годишна възраст. По отношение на самото онкологично заболяване, защото вие си давате сметка, че те са безброй много видове с много различни начини и скорости на протичане, в зависимост от степента, в зависимост от агресивността на самия вид тумор. Задължително в групата от лекари, комисията от лекари, които ще взимат решение по този въпрос, ще бъде включен онколог. Още от самото начало на стартиране на процедурата ще се вземе под внимание становището на така наречените онкокомитети. Те работят в онкологичните центрове, те включват много специалисти и специалности. Две са важните неща, които трябва да знае комисията, включвайки една жена в такава процедура. Напредналостта на заболяването и перспективата. Защото ако болестта е напреднала и перспективата за преживяемост, защото тя има такава статистика и тя е чисто медицинска статистика, няма връзка с нашите желания или на никой друг, пациентите няма да бъдат включени в тази процедура.
Така че по отношение на критериите е ясно. Ако приемем, че правилника за организацията на фонда ще бъде на сайта на Министерството около 30 дни, това означава, че той ще стане активен към края на ноември. Той ще има един месец от тази година и да, ще влезат тези промени от тази година. Финансирането е предвидено от 1 януари, голямото увеличение от финансирането от 1 януари, но така или иначе хората, които са подали заявленията си през тази година, те ще бъдат удовлетворени с новото финансиране, да, ще има пари за всички.